Нали ви е напуснала? И децата също. Кучето и той взема. А в момента хамстера бута аквариума към входа, брата. Какво говориш ти, папагал? А, вече не ви говори. Много се удата. Вие мислили ли да се умили? Не. Мислете ли? Сполно. Как ги мразят тия нерешителните! Давай, давай! Давай, ти сега си с морския бой. Така, значи... Айде, дела съм.